скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси в навечерието на Гран При на Белгия и заключителната част от шампионата във Формула 1 тази година. Изглежда, че през лятната пауза голяма част от вниманието ви вече е било насочено към следващата година, към 2014-та, когато във Формула 1 ще има много промени в двигателите, в гумите. И немалка част от вашия интерес е насочен именно към тях. Първият въпрос е на Теню Петров, който ме пита дали по-ранното показване на двигателя на Рено означава, че те имат предимство в развитието спрямо Ферари и Мерцедес. Следващият му въпрос е свързан с това как ще се калкулира цената на новите двигатели, които ще трябва да плащат екипите, за да получават не само самите агрегати, но и цялата съпътстваща техника, която ще е от изключително значение през следващата година. Първо, по отношение на показването на двигателите в настоящата година, трябва да отбележа, че Мерцедес също показаха сравнително рано снимки на своя двигател. Разпространиха и запис на една бъдеща обиколка на пистата Монца с използване на турбо в новия агрегат, който ще има в болида им през следващата година. По-скоро става дума за в някаква степен състезание по отношение на пиара. Аз не мисля, че по-ранната демонстрация от страна на Рено на двигателя и цялата негова периферия говори за това, че те имат наистина преднина по отношение на развитието на тази техника спрямо преките съперници. Смятам по-скоро, че Рено най-открито от всички имаха смелостта и в немалка степен убедеността, че е необходимо публиката да научи повече детайли за това, което ще се случва в Формула 1 през 2014 година. Имахме възможност да представим всеки един от новите компоненти двигателя, заедно с цялата негова периферия в нашето списание, с подробно описание на всеки един от компонентите, на неговото значение в задвижването на колата. Използването на цялата техника ще е наистина много, много интересно през следващата година, различно от всичко това, което е имало до сега в историята на спорта. Не мисля обаче, че тази поднесена предварително информация означава непременно предимство в самата работа по развитието на двигателите за 2014 година. Миналата година, по време на моето интервю с Роб Уайт, той тогава бе малко притеснен, че Рено били изоставали от предварителния график, който са начертали в времето за развитие на техниката си. Приблизително по същия начин стоят нещата и при Мерцедес, и при Ферари. Смятам, че до началото на тестовете до година трите производителя на двигатели ще имат техника в съвършено завършен вид. Що се отнася до цената на тази техника, там въпросите са много интересни и вълнуват действително цялата Формула 1 в момента. Сякаш някои от шефовете на отбори едва сега се сетиха какви пари ще трябва да плащат до година за двигателите. Предварително се смяташе, че увеличението на стойността на агрегатите за клиентските отбори ще бъде от порядъка на 25%. Оказва се, че това няма да е така. Всъщност, екипите, които купуват своите двигатели, изключвам екипите, които пряко работят с доставчиците на мотори, Мерцедес, Ферари и Ред Бул, всички останали ще трябва да заплатят за своите двигатели и всичко, което има около тях, около 50% повече, отколкото плащат в момента, като при някои отбори става дума за още по-големи средства. Цената, която ще трябва да плати всеки един от клиентските отбори на производителите, ще бъде от порядъка на около 20 милиона евро на година. А това са наистина доста пари, особено на фона на средствата, които в момента се плащат. Малките отбори плащат около 8-10 милиона евро и около милион и половина допълнително за системи КЕРС, например. През следващата година те ще трябва да плащат два пъти повече. Много-много голямо е нарастването на,
на разходите за двигатели, но от друга страна производителите на новите мотори, Renault, Ferrari и Mercedes, вложиха в тяхното изграждане изключително големи средства. Говори се за цифри от порядъка на 200-300 милиона евро в развитието през последните години в самото производство. В момента всеки от тези производители е заинтересован да продаде мотори на колкото се може повече екипи. Естествено е, че в подобни сделки участие взима страшно много компоненти. Ако се върнем пак към отношенията между Ферари и Марусия, например, там по-ниската цена, на която в момента Ферари доставя двигатели на британско-руския тим, е свързана с ангажирането на жилобиянки. Просто част от парите, които би трябвало да бъдат предоставени от спонсор към скромния тим на Марусия, за да бъде ангажиран Бианки, се плащат от Ферари под формата на по-ниска цена за двигателите, които получават от Маранело в Великобритания. Сложен въпрос, интересен въпрос, наистина свързан с политика, не толкова с техника. Следващият въпрос е на Ангел Колев, пак е насочен към Ферари, който ме пита дали Ферари са в състояние да направят достатъчно добър двигател, като съмненията идват от това, че италианският производител не произвежда серийно толкова много турбодвигатели през годините, не е правил, няма този опит, както Мерседес и Рено, да не говорим за системите за генериране на енергия, в които и Рено и Мерседес имат значително повече опит и познание от страна, отколкото Ферари. Може ли опита, който пък Ферари има във Формула 1 с използване на турбодвигатели от 80-те години, да компенсира тази разлика в научните познания, които имат двете групи компании, нека така да ги наречем. Много интересен също въпрос, много любопитно е доколко и как ще успеят в Маранело да се справят с тази напълно нова техника, особено периферната част от техниката, тази, която ще акумулира енергия при спиране, но ще акумулира енергия при самото въртене на турбините, на турбото. Ферари работи с Манети Марели. Манети Марели са в пряка връзка и с Рено. Биха могли във Ферари да получат информация под една или под друга форма, именно през Манети Марели за някои от постиженията на Рено в тази област, макар че стриктно са разделени отделите в компаниите, които работят с един и с другия доставчик на двигатели. Наистина от тази гледна точка Ферари изглеждат в по-неизгодна позиция. От друга страна обаче ресурсите, с които разполага Ферари, научните отдели и достъпа до информация в концерна Фиат, вече и в групата Крайслер, в американските научни изследвания е достатъчно голям, за да получи все пак отдела по двигатели в Маранело достатъчно качествена информация в тази сфера. Какво, разбира се, ще излезе накрая, предстои да видим през 2014 година, но темата е много интересна, много любопитна е тази гледна точка към опита, който имат различните производители на двигатели за 2014 година. Следват една група въпроси, които ми изпрати от Динко Танев. Благодаря му много за добрите думи. Един от тях също е свързан с 2014 година, като той пише, като ставим на страна издържливостта, мощността и устойчивостта на двигателите, мислите ли, че една от най-решаващите им характеристики ще бъде консумацията на гориво? Определено консумацията на гориво ще бъде, може би, най-ключовият елемент за постигане на успеха през следващата година във формулата. Едва ли ще бъдем свидетели отново на състезания, които завършват драматично в последната обиколка със свършването на гориво в автомобилите на лидерите, нещо, което гледахме в средата на 80-те години. Със сигурност съвременната техника във Формула 1, прецизността на сензорите, чудесната комуникация между пилотите и пита няма да позволят
подобни драматични развръзки, но все пак контрола на разхода на гориво ще бъде от ключово значение. Трябва да отбележим и това, че до година ще има много стриктни правила, много специфични изисквания по отношение работата на самата турбина, на оборотите на двигателя, използването на различно количество гориво в различните диапазони на работата на мотора. Много тънкости, които ще направят и карането на автомобилите по-различно. Управлението от страна на пилотите ще трябва да се съобразява с още група компоненти, които в момента не оказват съвършено никакво значение. Ще е супер интересно от гледна точка на техниката на задвижване в Формула 1 през следващата година. Още един въпрос на Динко Танев, който е свързан с Кими Райконен. Според него Кими пилотира по-спокойно, по-прецизно, по-ефективно. Въпросът е дали натрупани опит в ралитата оказва влияние за това позитивно развитие на Кими напоследък. Дали в Макларан някога самият финландски пилот пък не е допринасял за някои технически проблеми с пренебрегването на техническата страна на спорта, за която се говореше много в работата на Кими Райконен. Отново дълги теми, много интересни, с така, различни нюанси. Онова, което мога да споделя, е свързано с моя последен разговор с Кими миналата година в Унгария, мисля, че беше. Не съм съвършено сигурен, но на въпроса ми, когато аз повдигнах темата за опита, който той натрупа в ралитата, Кими каза, че връзката е много далечна. Вероятно нещо останало в него като опит, като усещане за позицията на колата върху асфалта, но едва ли двете години участие в световния рали шампионат са го направили по-добър пилот във Формула 1, защото изискванията са много различни. Формула 1 е дисциплина, в която трябва да си феноменално прецизен във всяка една обиколка, много постоянен, да използваш възможностите на техниката до абсолютната граница на възможното, което много трудно се постига и се изгражда години с много упорит труд и постоянство във въртенето на обиколки. Докато в ралитата усещането за колата, бързината на реакцията имат ключово значение. Различни аспекти на автомобилния спорт са и преплитането, добавянето на опит за Кими, вероятно има позитивен ефект. Той самия обаче отрече пред мен да има някаква пряка връзка. Що се отнася до работата му в Макларан и това дали той е допринасил или по-малко е допринасил за развитието на техниката на автомобила, действително, Кими никога не е бил Михаел Шумахер, който да стои до 10 часа на пистата, да чете разпечатки, да говори с инженерите и да се чудят как на следващия ден да подобрят автомобила. Кими е от пилотите, които изпитват автомобилите чисто физически, дори с всяка фибра на тялото си. Той би могъл да даде оценка на поведението на колата, но не иска да се задълбочава и да влиза във всички онези детайли, които биха могли да я направят още по-бърза. В същото време, след като се завърна във Формула 1, се забелязва промяна и в тази посока. В момента Кими работи доста повече със своите инженери, много повече комуникира, отколкото в епохата на своето участие в Формула 1 с Макларан или след това с Ферари. Дали има промяна в тази посока? По-скоро да. И тази промяна обаче не е свързана толкова с същността му като пилот, колкото с промяната в неговия живот. Все пак пораства през своето участие в автомобилния спорт, Кими, променя се като човек, тъй че това са съвсем разбираеми, нормални за мен промени в поведението, в начина на мислене на всеки един човек. Още един въпрос на Динко Танев. Възможно ли е, има ли реален шанс Робърт Кубица да се върне като пилот във Формула 1, да кажем през 2015 година? За съжаление, след всичко това, което чета напоследък за Робърт Кубица, виждам някои негови изяви в ралитата, смятам, че
действително кариерата му във Формула 1 приключи. Практически възможността той да се върне отново в най-високото ниво на автомобилния спорт, при положение, че физически никога няма да бъде възстановен на 100% от една страна. Психически, според мен, той също е доста разколебан през последните години. Смятам, че е жалко, но Роберт Кубица няма да се появи отново като пилот във Формула 1. И последният въпрос на Динко Танев е: каква е причината да бъдат премахнати мусонните гуми за екстремно мокра писта, освен намаляването на разходите? Честно казано, не знам за подобна перспектива да бъдат променени гумите за екстремно мокър асфалт. Доколкото ми е известно, ще има страшно много промени в гумите, ще говорим за това. Но при всички случаи те няма да са свързани с изменение на самите типове гуми, т.е. гумите интермедии ще останат на разположение на пилотите, гумите за екстремно мокър асфалт също, както и четирите типа сухи гуми. Сега какви ще бъдат техните параметри е друг въпрос, друга тема. Но едва ли от премахването на гумите за екстремно мокър асфалт би могло нещо да се спести и да се промени кой знае колко много Формула 1. По-скоро, в някаква по-далечна перспектива, може отново да се върнат управляващите спорта на идеята на Макс Мозли от преди години, да се потърси използването само на един тип сухи гуми, на един тип мокри гуми, след това и тази разлика да изчезне, защото в реалния живот никой не сменя своите гуми, когато завали дъжд във Формула 1. Някога гумите също не се сменяха, на мокра, на суха писта бяха едни и същи, така както и в реалният живот. Дали и кога ще има подобна промяна, това е една много-много, може би, далечна тема от наша гледна точка. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващата група от ваши въпроси.